Дами и господа, този поздрав е специјално направен за Расим Патрона од Русе и за неговата съпруга Мелек, и също така за тяхната дъщеря Бахар. За най-добрия в Хелмщет, вали гърми! На Расим все нагоре му върви. За най-големия, за Расим Патрона. Хайде, брат ми, Расим, пала пабардан. О, Хелмщет, керомня се Мелекаса. Яша пала Расим, шампиона от Русе. О, Расим, генерала си, боса на Германия. Всяка майка Бахар принцесата не ражда. Тя е на мама и на тати принцесата. И Симан Будбари фамилия, капабара в Тумен. Вали гърми на Расим шампиона, пак му върви. Хелмщет, той е човека, канадикен тут пала Расим. Керомня са е душманен му дере. О, Расим Патрона най-големия, о най-баро Андо Хелмщет. Расим сам е постигнал всичко, има най-хубавата жена Мелек, къща палат и най-красивата дъщеря Бахар. Вали гърми на душманите, пак му завиждат. Расим е легендата, но не могат да го стигнат. Докато те говорят зад гърба му, Расим Патрона върви много нагоре. Злобата е за слабите, уважението е за силните. Вали гърми все напред, дома на Расим Патрона е палат голям. До него е Мелек, а най-голямата му сила е Бахар. Душманите могат само да завиждат, но семейство изградено с любов и уважение не се събаря от чужда злоба. Вали гърми на Расим Патрона, пак му върви. И Мелек касиерката, пенел, шунен душман. Наше пераве на Меромес, о, Расим Патрона си машина. О, да си легендата на Хелмщет, о, баре думо како баре Вилеско е Расим легендата. С любов и уважение са изградили дом, който никой не може да събори. Расим